наистина е проза. И от една глава от фентази романа ми, Балагейски хроники, и е свързано с посещението на един от главните ми герои, който е един малък кълпазанин, казвам го честно. И посещението му библиотека. Или библиотеката, защото няма много. По тайностите на Първоград. След разделата с Бързогеп, Върбаланко се запъти към библиотеката. Тя беше споменатото от него хранилище. Залезът кротко се разтваряше в нощната тъма. Звездите накацаха по небето и затрептяха в неравни синкопи, но момчето не ги забелязваше, защото в тези часове на денонощието самият Първоград се превръщаше в огромно блестящо пано. Магически фенери осветяваха Богостравата и всички улици, които водеха към дворците на заклинателите. Дългостволни свещи горяха по второстепенните улици и дори в забравените лабиринти на Стария град проблясваха запалени факли. Рояци светулки се щураха из тъмните кюшета, където ставаха свидетели на любовните трепети на пъпчиви ергени и налети момии. Върбаланко обичаше дъските из Първоград. Обичаше шума, светлините и ароматите, които го заливаха от всички страни. До сега не беше му се отдавал случай да се разхожда сам след залез, затова поемаше нощната атмосфера на града като първооткривател с всичките си сетива. От отворените прозорци на многолюдните сгради се носеха миризми на витиевати гозби и смеха на доволни гърбораци. От мазетата се прокрадваха струйки дим и мирис на препечен бурен, а продавачите на нощните сергии изкушаваха със стоки, чието предназначение малкият скитник дори не можеше да си представи. Като избягваше по-осветените улици, където патрулираха пазугери, Върбаланко пресече централната част на града и се насочи към квартала на Сбирколюб. Знаеше, че библиотеката се намира на североизток от него. За по-сигурно обходи целия квадрат. Забеляза сградата точно там, където я очакваше. Занемарена, обрасла в брашлян. Паметника на основателите и все още стърчеше отпред, но стъкленият блясък на обсидианните им фигури беше помътнял. Бавно, старайки се да изглежда незаинтересован, Върбаланко се запромъква към централния вход. Изненада се, когато разбра, че вратата е заключена. Съжали, че не беше взел със себе си нощче. Разгледа катинара. Нищо особено. Стига да намереше подходяща клечка, която да използва като шперц. Затършува първо с поглед, после и с ръце, струпаните около вратата стара шума и градски буклук. Вятърът тихичкото наникаше в ухото му среднощен етюд на надеждата. Накрая на месечината й омръзна да гледа на мръщеното лице на момчето и подаде глава иззад невидим облак. Върбаланко зърна нещо, което приличаше на счупен гвоздей и се хвърли към него с бързината и елегантността на дива котка. Гвоздеят свърши работа, точно както беше предвидил. Минути по-късно той шляпаше с босите си крака по студените, прашясали мозайки на читалнята. Ако майка му го видеше на това място, сигурно щеше да се прекръсти едно стотина пъти преди да повярва на очите си. Месечината продължаваше услужливо да наднича от прозорците, осветявайки пътя му сред острите силуети на читателските маси. В дъното на помещението Върбаланко зърна безкрайни редици с книги. Забърза към тях. Когато се изправи пред стелажите, неволно зина и така си остана, с отворена уста и ококорени очи. Някой романтик би казал, че изпитал благоговение пред безкрайното богатство от знание, което се бе разкрило пред очите му. И до някъде щеше да е прав. До някъде, защото мислите на Върбаланко наистина бяха свързани с богатство. Тия читанки, ако ги предам сега, парите за цял живот ще ми стигнат, запресмята въодушевено той. Свали връхната си дреха, положи я на земята и събори върху нея няколко книги от най-близкия рафт, без да се плаши от сърдитите сенки, които останалите рафтове хвърляха върху му. И тогава, докато завързваше дрехата си на бухча, от тавана на залата започна да се спуска мъгла. Отпърво Върбаланко се почувства изгубен, но скоро забеляза, че облачната маса сякаш се стичаше от цялото помещение, за да се сгъсти току пред него. Аха, да преглътне тази мисъл и мъглата пред очите му се превърна в човек. Бледа жена в бяла дреха, с дълги полупрозрачни коси и плашещо дълги пръсти. Не те видях да избираш книгите си, погледна го жената. Очите бяха бистри и в тях, незнайно как, изкряха от блясъци от сребърна светлина.
Върбаланко издаде няколко нечинено разделни звука. Защо вземаш тези книги, щом няма да ги четеш? Той се стресна. Откъде знаеше тя, че няма намерение да чете? Читателите поглеждат поне заглавието, отговори жената, прочела мислите му. Върбаланко не се опита да противоречи. Почувства се така, както когато след целодневно шляване по улиците се кълнеше пред майка си, че е ходил на училище. Знаеше, че лъжата ще мине на удовлетворение никакво. О, извинявай, сигурно не ме познаваш, наклони глава бялата жена. Аз съм Либра, призракът на библиотеката. Замисли се за момент и допълни. Вече никой не ме познава, защото никой не чете, а толкова мъдрост има в книгите. Каква, например? Почеса се по ухото младия Върбаланко. Например, за това, какви велики дела може да извърши едно момче, отговори Либра и му подаде една книга. Ето, увери се сам. Неочаквано и за себе си, Върбаланко се капична на пода и разтвори книгата. Не беше дебела, можеше да опита, а и буквите сякаш се надпребарваха да минават по-бързо пред очите му. На моменти му се струваше, че някой прошепва изреченията право в главата му. Когато затвори последната страница, видя, че Либра бе седнала на най-високия рафт и полюшваше крака, а лицето й бе украсено от вълшебна усмивка. Какво ще кажеш? Хареса ли ти? Попита тя. Върбаланко близо усни с език. Този Ян Бибиян, за когото се разказваше в книгата, беше ходил на много странни места. Зачуди се дали той не може да стигне до тях. Особено го беше впечатлила планината с скъпоценните камъни. Как се стига до луната? Отговори с въпрос на Либраното питане. Призрачката плесна с ръце и от съседния рафт полетя друга книга. Пикира и кротко се разтвори в скута на момчето. То преглътна шумно и като магьосано впи поглед в редовете. Когато приключи четенето, още един ден преваляше над Първоград. Нима съм чел цяла нощ, оплаши се синът на старина Питковица. Цяла нощ и цял ден, потвърди Либра. Малкият се намръщи. Беше изгубил ценно време. Бързо Геб сигурно го издирваше под дърво и кам. Стана и посегна към бухчата с книги, но ръката му нерешително увисна във въздуха. Не се страхувай, вземи ги, насърчи го призрачката. Докато ти четеше, аз извадих ценните книги и ги замених с такива, които никой няма да чете и само за подпалки стават. Върбаланко зяпна от изненада. Защо се очудваш? Усмихна се Либра. Знам за какво си дошъл. Но нали в книгите имало мъдрост? Не и в тези. Красиви корици с хвалебствените слова на описваци. Фалшиви думи от страхливи хора. Върбаланко усети, че съвсем е изгубил дар слово, затова сграбчи на бързо-бързопа и побърза да излезе от библиотеката. Старателно закачи катинара, все едно никога не е бил отварен. Метна на гърба си хвалебствените дитирамби и се огледа. Районът беше все така пуст. Само от квадрата на Сбирколев се носеха музика и глъчи. Трябва някой път да надникна и там. Щом в запустялата библиотека открих такива чудеса, кой знае какво ще открие при заклинателя на описваците, реши момчето и се поздрави за това, че не беше споменал къде смята да ходи. А че ще се върне в библиотеката, той беше сигурен, както и че Либра пази още не мъдри книги за подпалки. Предпазливо, на прибежки, както беше дошъл, Върбаланко се отдалечи от квартала. Знаеше къде да намери бързо Гел, вече предвкусваше грошовете, които съвсем скоро щяха да натъжат в джоба му. Единственият въпрос, който го тързаеше, беше как да се прибере след това от дома, без да изяде поредният тупаник от борбената си майка.